И здравейте хора, аз съм ФРБГ и това е следващия епизод на Pixel нещо си. На Pixel Volt. Трябва да знам как казвате, забравих името, ще има горе в коментарите. И това ще е следващия епизод и да мен ще му отключим някакви оръжия. Защото, да, ще сме отключим. Можем да апгрейдваме, аз не искам. Трябва да се апгрейдва. Животът е такъв. Апгрейдваш с грозната пушка или не, умираш. Тая ти неща не знам за какво ми ги дадат. Някакви 20 секунди. Що не скочи този раз? Гледай го, бе! Само кетчут. Не. Така, умирай. Слизай. Къде видим какво има тук? Добре. Едно HP. Майнкрафт копират. Сори. Много копират Майнкрафт. Божата тайна. Не знам, но копират. Те тук какво има, бе? Падат нещо. Вие ще се върнем да видим какво има. Умри, бе. Един Господ знае на кой са тия неща. О, браво, аз паднах точно тук. Нека да видим какво има на там. Не бате явно нищо. Дръпи назад така. Сол няма нищо. Кой се взема? Брат, това не му се гръмна просто. Тем! Тъпи гранати! Фамазен! Ще си плати. Да ми тук паметник. Нищо не направи. Надолу. А така, той излизаме тук. Yes, level completed. Без никакви неща. $640. Американци са не лева. Що няма лево, бе? Кой? Защо няма лево? Не мога да повярвам, хора. Няма лево. Толкова е тъпо. Кога ще отключим нови оръжия? Гледай колко оръжия има. Какво е това? Окей, вземам. Ако сега пак ми се изплющи някакво... Ле, брат, не ми дава да игра с тия тъпи някакви специални оръжия. Някакви неща, където не мога да си играт. Но... Сега играта не е така. Това си е GTA, само че са сътурили едни неща. Колкото ти изглежда. Не. Имам 1000 лева. Това става. Ако имаш пари, бата всичко. Те мазите. Те много са тъпи. Какво си мислите? Въй! Какво става тук, бе? Трябва да се види всичко. Не ми стои като паметник. Бай, ти няма ми стоиш като паметник. Мразя ги. Тук как ме умираш? Беше мазно. Бе, това какво е? И така. Никой не го интересува какво се става тук. Какво е това? What? Като си имаш никакви неща, да бати, ти не знае за какво са. Като се пробуща го. Умирай. Майко, аз умрех почти. Това ми се минава от начало.
Не? Не? Брат, реши да ме убиеш. Мазен. Не, брат, умря. Пък много е тъпо това. Тук някой още от сега почва да умира. Тук не, брат, не е обърнато. Окей, не е обърнато. Човек очевидно никой няма ги убие. Със сигурност, защото са бати. Окей, касам. Не. Аз чак да умра за едно сърце. Да, и аз му се наврях на профицията. Аз тия гранати, що не ги спомням? Пати тук първо искам тук да дойда. Умри бе! Това го чуби. Дай ми една топа супа. Таквото е. Това е зад. Добре ли ти са? Пак ние даже не сме видяли какво... Знаеш колко ме да сме видяли? Това би трябвало да гърми веднага. Това ще го наричам бурлито! О! Тук е края на мапа ли, бе? Тук заклещени. Тук сега пак какво? Не знам хора, не знам какво се прави сега. Трябва да очиста всички, бе. Той има някакви мисии. Факт, тази игра е много трудна. Ева! Не ли умряли, не умряли, бе, курва. Ти пък. Ако умра от граната. Така умри. Тия са много гъдни! Окей, този път убихме... Не знам какво е това, но убихме някой. Сега то ни показва на къде да идем. Не. Тия са много гадни. Да, ясно, тъпа. Играта по-спосъм е така. Трябва да го бия то играта. Виж тук. Фу е това, бе. Не ми съм бре. Сега какво трябва да правя? Освен, че съм на едно живот, че съм мъртъв почти. Не, брат, тази игра е толкова...
Да, знам, трябва да ги убия всичките. Умрете. Трябва да убием генералите. Генметан, бле. А те са тъпи, отвратителни. Умирайте. Защо не умре от тъпата граната? Защо е? Човек тъпо ми е. Тъпо е, че е тъпо. Човек тъпо е да си тъп. Няма темпа, да. Да, и то грама. Тема. Да, брат, ти винаги те оцелват, бе. Много съм мазен. Ой, колко мазен тъп. Строша тиквата. Тя има сърце. Брат, те са тъпи. Не. Да. Без умри. Аз тя вече съм ги спарил, ма не. Не. Макума натата. Макума натата, брат. Де има кейтс. Още колко е, фак. Тя убия всичко тук. Бията гранат като нормален човек. Не си мятаме гранет. Yes. Това е смъртения Джо. Така. Хе-хе, бой. Не? Няма повече. Не! Добре, това какво е? Те са много гадни. Добре, той сега ни показва какво трябва да направим. Колко. Мисля, не знам. Добре, ние трябва да им разбием тъпата база ли, бе? Мазно! Така че ми показва някой. Бат, не е то! Майко, този епизод само 13 минути. Я гледай колко ще. Не съм много. Много съвсем не е за мен, брат. Какво имам тук? Какво ми се падне оръжие? Да, брат, ми се падна най-тъпия айтъм. Това е мега по-силно. Нямам пари, сори. Сори, нямам пари, бе. Ай, не искам пари, бе. Искам да се влеза в манинуи. Мануни. Ето, брат, ти имам виж, това е много по-силно. Гледай го, бат. Батчица моя си ти. И хора, това мисля да е край епизода. Аз бях в RBG и да, чао.